Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Напрежението в международните отношения винаги се отразява в киберпространството. А сега става дума не просто за напрежение, а за пълномащабна война, водена от Русия в Украйна. Война, която има и своето киберизмерение. Какво се случва в него месец след началото на инвазията и какви процеси можем да очакваме в близките седмици? Затова ще говорим сега с доцент Златогор Минчев, директор на съвместния център за обучение, симулация и анализ към БАН. Останете с нас, започваме. Казвам добър вечер на доцент Златогор Минчев. Добър вечер. Приятно ми е, че сте в нашото студио. Съжаление, повода война не е най-приятния, но така се налага. Но пък винаги, когато сте ни на гости, правим хубави разговори. Какви рефлексии виждате, доцент Минчев, в киберпространството в резултат на военните действия на Русия в Украйна? Най-вече за граждани това, което мога да видят, е огромния поток от дезинформация в социалните мрежи, включително и в мрежи от типа Телеграм базирани. Да. Другото, разбира се, е свързано с радиоелектронното заглушаване по отношение на сателитните комуникации, защото там е въпрос на анонс. От една страна генерирането на фалшиви новини и пропаганда, от друга страна и достъпа до реална информация. Елон Мъск тази насока се включи и обеща помощ на колегите в Украйна и наши си съюзници, но трябва да кажа, че работата много сериозно се затяга, особено по отношение на това, че все повече наблюдаваме напрежение и в Европейския съюз, именно свързан с корпоративната сигурност. Вчера по тази тема в Европейската комисия се обсъждаха така подготвяне на мерки по въпроса и най-вече трябва да намерим начин да защитим пространството, което няма да е лесно, защото очевидно войната ще продължи да ескалира и следващите седмици и киберпространството като елемент от 5D войната ще се напряга. Тоест казвате, че в резултат на тази война има напрежение като в киберпространството като цяло в Европа. Да, дори тук, що прочетах една новина, че севернокорейски хакери са били активирани, освен изстрелването на ракетата, което беше анонсирано за демонстрация. Да, то беше вчера. Да, но това означава, че като цяло има напрежение по темата и то вече се разраства и извън Европейския съюз, и в световен план. И нещата ще ескалират, защото ще се появяват атаки от типа Zero Days, именно нови програмни решения, като Windows 11, например, ще имаме пропуски, които така ще бъдем анонсирани за тях неочаквано. Да. Нека да дадем малко повече яснота относно тази подкрепа, която Илон Мъск оказва. Той оказва още от началото на войната на украинската страна. В какво точно се изразява тя, доцент Минчев? Става дума за комуникационната система Starlink, да, която така дава възможност за връзка. Тя по принцип беше планирана за битови абонати, но има и военна част. И дава възможност да се мониторира картината от театъра на бойните действия в реално време. И понеже едва ли в момента такава информация е достъпна за всички, особено за украинската страна, за информация е изключително полезна, защото има редица такива радиозаглушители или джамери, които пречат на известните сателити, но понеже Starlink е нова технология, тя е доста по-гъвка и предоставя реална информация за динамиката на военните сили в тази насока и освен това позволява да се генерира автономна система за интернет свързаност, защото знаете, че тия бомбардирани територии на практика, да, инфраструктурата на места е разрушена изцяло. При това сериозно, да. Говорим и то не само за военна, а даже в по-голяма степен за гражданска инфраструктура. И това създава допълнително напрежение, защото гражданите, нямайки информация, изпадат стрес. Да. Тоест, поне пък към социалните мрежи. Подкрепата на Мъск е важна както по отношение на гражданите, така и в самото военно измерение. Категорично, защото това е един независим канал за комуникации, бидейки супер нов, повечето системи за радиоелектронно заглушаване не функционират върху нея. Но, разбира се, повода не е позитивен да навляза толкова бързо Starlink технологиите, но пък, да, от друга страна това е едно възможно решение с позитивен знак. Кой печели за момента в информационното пространство? Безспорно, това съдействие на Мъск в полза на Украйна сигурно има решаващо значение.
Категорично за украинския народ е важно, за да получават достъп до информация и гражданите, освен разузнавателната информация за военните сили. Кой печели е труден въпрос. Аз не мисля, че в една война има победители и победени. По-скоро, ако махнем обаче темата информационна война, можем да кажем, че губи така гражданското общество, защото този обем от информация натоварва всички. Както по каналите телевизионни, така и в интернет пространство тече една пропаганда, която стресира хората. Спечели този, който цели хаос. Няма технология, която, ако се използва с военно предназначение в този негативен план, да изсерадва който и да е. Кой печели технологично, за момента има постоянно така обръщане на нещата. От време на време печелят технологиите, които са предоставени от американските компании в лицето на Мъск и придружаващи, защото нали не се анонсират всичките тия неща. От време на време обаче пропагандата, изпращайки такива допълнителни материали от театъра на бойните действия, пък стресира гражданите. И не мисля, че има някой, който печели. Нека да кажем няколко думи за така наречената група анонимните. Още мисля, че беше на втория ден от войната. Тя в едно нарочно изготвено видео обяви кибервойна на Владимир Путин. В вчерашния или в предходния ден имаше една атака срещу Руската централна банка, доколкото стана ясно, извършена от анонимните. Тяхната роля каква е? Знаете ли, може би два дена преди да ескалира толкова активно военните действия, ваши колеги от БНТ бяха на гости при нас и аз само им показах тая картинка и им казах, това ще е бъдещето. Те тогава не ме разбраха, сега всички говорят за анонимите. На картинката имаше точно това. Анонимите са съвкупност от държавни и недържавни актьори, които имат, така да се каже, мотива да запазва демократичния свят, особено в интернет пространството. Кой стои за тях? Явно, че освен добри хакери, имаме и правителствено участие, включително и на ниво Алианс. Въпросът е обаче, че тази демонстрация технологична ясно показва, че няма неуязвима система, защото банковата система се смята за една от най-сигурните. И факта, че беше демонстрирано, че може да бъде пробита, показва, че по-добре е да се мисли много по-напред, проактивно за една такава защита. Но когато говорим за корпоративен софтуер, нещата там постоянно ескалират, особено в условия, където трябва да се покаже и хактивистичният асет на проблема, именно, че превъзходството информационното е видимо, особено в киберпространството, и анонимните го показват недвусмислено. Как се случва в тази ситуация така, че руската страна не може да сякаш да защити собствените си интернет ресурси, като се има предвид, че в предходните години тя беше по-скоро източник на кибератаки срещу институции извън нея? Сега тук проблемът е по-сложен, защото вече имаме идеологически конфликт. Голяма част от IT специалистите, които работеха за големи технологични компании в Русия, или бягат, или отказват да съдействат, защото войната продължи прекалено дълго. Първоначалните очаквания бяха за около седмица. Сега очевидно, че... Това са били първоначалните очаквания на Кремъл, вероятно. Ами и на всички се очакваше, че нещата няма да ескалират в такъв степен, че толкова цивилни граждани да бъдат засегнати. Сега нещата очевидно показват, че по-голямата част от водещите експерти си търсят работа на друго място, бягат от страната, което създава проблеми. Не мога да кажа кой ще овладее ситуацията, но според мен вече включването на идеята за севернокорейски хакери и ще има вероятно и други по света групи, ще показва, че има проблем в чисто мотивиращия елемент на участие, защото знаете, че по време на такава очевидно ескалираща ситуация, която може да коментираме, използване на дори ядрени мощности в негативен план, т.е. да взривяваме реално за военни цели, ядрени бойни глави, плаши всички. И затова ще има много проблеми. Никой не иска такава ситуация. Да, споменавате вече за втори път севернокорейските хакери. Те просто са някаква група,
която се възползва от ситуацията, или можем да заподозрем руска връзка? Едва ли можем да коментираме само за възползване от ситуацията, предвид ескалацията на конфликта. По-скоро, гледайки гласуването на резолюцията на ООН, очевидно имаме политическо стимулиране на процес. Северна Корея беше една от малкото от четирите страни, които гласуваха в полза на Русия. Точно така. Да. Лошото е, че, пак казвам, вече става дума за военни операции с много цивилни жертви, и тук трябва да мислим, че киберпространството вече е елемент от кибервойната. Това не е просто място, където да се защитаваме от изтичане на информация или от хакерски атаки. Сега ще зачистят атаките, свързани с корпоративните изтичания на информация, включително от свободни решения, за които миналата година имаше прогнози, вече са факт. Тоест напрежението ще расте. И това ще го чувстват и обикновените граждани, включително и правителствените институции. Вчера имаше среща на върха на НАТО. Тя беше съвсем конкретно свързана с военната ситуация в Украина. Но преди няколко години на срещата на редовната среща тогава на върха в Варшава, НАТО заяви готовност да се ангажира с киберсигурността, с киберотбраната на страните членки. Как върви този процес? И в условията на военни действия върви много ясно. Именно член 5, ако активираме средства за радиоелектронно заглушаване и се пренасочи една ракета, която е изстреляна и порази реална цел, каквото вероятно действие ще наблюдаваме близките дни, ако вече не е официално случило, ще бъде анонсирано. Има реална опасност. Там за един дрон имаше един инцидент. Въпросът е как е отклонен този дрон. Естествено, за момента не е публична информация. Става дума за този, който... Те бяха два случая. Един от които беше падане на дрон на хърватска територия, другия в Румъния. Точно така. Въпросът е тия дронове как са свалени. Дали е станала техническа грешка или използвани със средства за радиоелектронна борба, защото там директно, ако приемеме такава сценарийно развитие, няма да е добре работа, защото ще стане повод и за цивилни жертви, и за това да покажем, че киберпространството днес, именно когато касае театъра на военните действия, наистина може да бъде разглеждано като елемент на член 5, именно съюзническа реакция срещу удобен тип атаки. Защото едва ли атаката на критична инфраструктура от разстояние, тъй като тя е в изолирана мрежа, ще бъде наблюдавана. Повече от DDoS и дезинформация няма да виждаме. В Русия има много интересно законодателство, 15 години от лишаване от свобода. То, скоро, да. Да, за разпространение на дезинформационни материали в социалните мрежи. Затвори се там достъпа до популярни социални платформи, като Facebook и Instagram, което може би не е добре да се задълбочават толкова нещата. Очевидно ще бъдем свидетели на ескалация в следващите седмици, която няма да зарадва никой. То се очаква буквално в следващите дни да бъде спрян изцяло и достъпа до YouTube от руска територия. Чисто технологично това не е проблем да стане по всяко едно време от страна на интернет сервис провайдерите, но аз мисля, че това е отстъпление, защото едно от правилата, свързано с водене на военни действия, е достъпа до информация. Дори тя да се приеме, че е манипулирана, самото бягане от предоставяне на информация буди съмнение в публиката, че нещо не е наред. Тоест това едва ли е правилното решение в момента. България все още може да гледате Първи канал по част от интернет провайдерите. Коментираше се тази седмица как щели сме да си замениме антивируса Кашперски. Ами няма как да го замениме, защото това е въпрос на инвестиция. Технологично не е проблем да се предоставят решения от нашите съюзници през океана или в Европа, но въпросът е, че това е една сериозна инвестиция. И не е технологичен проблем, а е чисто икономически. Нещата ще се доста променят, но вашето тук анонсиране за това как ще спреме YouTube ясно показва някаква сериозна слабост. Не, няма да го спираме. Сериозна слабост. Не, по отношение на Руската федерация. Тъй като той до момента отделни канали в YouTube и отделни материали са блокирани в територията на Русия. Сега се обаче става дума за цялостно блокиране на самия YouTube. Самата парадигма и философията на интернет за достъп свободен до информация. Да. Не идеята да се разделят хората,
и интернет, където и да се намирате, дори в Китай, имаме достъп, имаме социални мрежи. То това е идеята, да се обменя информацията и хората да сами да преценяват. Да. Очевидно вървим към един доста по-авторитарен свят, който едва ли е добро решение в Европа, когато особено говорим. Помня, че още преди няколко години руски институции говореха за суверенен интернет, правиха някакви опити за изключване от глобалния интернет. Сега също се говори за, по тази тема от руска страна. Какво означава, доцент Минчев, една страна да се изключи от глобалния интернет? Вижте сега, интернет, идеята на мрежовата свързаност е да имаме възможност по много канали да се свързваме между континентите и на Земята и ползвайки сателитните комуникации. Това става много бързо. Да. Това беше идеята и на 5G технологиите. Идеята да парцелираме света на ново е съвсем връщане много назад, 80 години. И не знам, може би вървиме към деволюция, чисто технологична. Ние говорихме с вас тук преди година за Society 5.0, именно обществото на дигиталното бъдеще, но аз се повече това ме навежда към мисълта, че ще има федериране. Някъде по света ще има такива места, но очевидно в Европа, особено около настоящия конфликт, нещата ще върват назад. И това не е добро. Чисто технологично, защото ще се връщаме в индустриалното общество, а може би и по-назад, в феодалното. Може би това е идеята, да спреме процес. Имаше такива книги на Световния форум, че е възможно да възникне революция икономически и глобален рестарт, но силно се надявам, че тази война, която тук очевидно няма да спре следващите дни и седмици, в един момент ще стане ясно на гражданите, че ни води назад, а не напред. Кратко прекъсване, след което се връщаме в студиото и продължаваме разговора с вас. Пресечна точка продължава. Продължаваме разговора в студиото с доцент Златогор Минчев от БАН. Доцент Минчев, казахте няколко пъти в първата част, че няма никакво основание да се очаква спиране на военните действия в близките дни или дори седмици. Възможно ли е все пак някаква по-конкретна прогноза, свързана с тази война и с евентуалния изход от нея? В позитивен план може да очакваме разделяне на Украина, ако спре войната на ниво мирни преговори към момента, на което така ще изглежда като най-позитивния сценарий. Ние не правихме на голям анализ следващите 10 години за вестник Телеграф. Това, което ще кажа, е, че в най-негативния план може да очакваме ядрен ответен удар и НАТО се готви. Да. Готви се не само за ядрен ответен удар, а изобщо за химическа и биологична атака, което е така вече в тъмните страни на нещата. По отношение на това, на социалния вектор, очевидно проблема е следния. Никой не иска да се признае за победен. Демократичният свят и свободният свят се консолидира. Консолидира се и авторитарният свят. И ако този сблъсък се изостри, можем да наблюдаваме наистина подобен апокалиптичен сценарий. Чисто технологично самия факт, че по косвени белези се опитваме да затворим информационното пространство за свободен обмен на информация. Имаше един не лош сайт, meduza.io, и те се оплакват от руски опозиционен сайт. Да, да. Че информацията там започва да се филтрира дори през Телеграм, буди усещането у гражданите, особено и в Руската федерация, поне това гледам по форумите, и в Украина, че има огромен проблем. Защото очевидно нещата ще върват към изостране. От друга страна, обединяването на свободния свят около Украина пък създава усещането, че нещата няма да спрат до тук. И тук е вече въпрос на политическо решение. Тук е нашата южна съседка Турция се опитва да бъде медиатор по въпроса, предвид това, че има опасност около Черно море да ескалират нещата. За момента повече се опитва, отколкото да успява. Нали? Така? Сложна е ситуация. Те се опитаха и израелците да се включат. Най-активен беше Макрон. Да, всички се опитват да спрат войната. Добре, но доста стабилното, по стабилния начин, по който се държи Украина,
Това всъщност, когато се стигне до масата на същинските преговори, когато и да е това, всъщност няма ли да е много силна карта в полза именно на Украина? Аз не очаквам президента Зеленски да отстъпи, предвид факта, че той до тук сам се справя. Да. Обещават му подкрепа, но реално небето над Украина не е затворено, т.е. той се справя сам. Да, но има все пак подкрепа под друга форма. В информационен аспект категорично и в военен, но мога да кажа, че основните украински граждани поемат удара на войната и до тук не са се огънали, което означава, че войната няма да спре, защото едните се чувстват победени или други, а те по-слаби, а просто ако се вземе политическо решение, защото да не забравяме, че войната беше политическо решението и за старт и може да спре също така, както започна. В такъв аспект, ако решат политиците, че стига толкова, може да стане за един час. Според вас, това е въпрос включително, който се отнася и до, така, до информационното измерение на темата. Според вас, доколко руското общество, дори поне тази част от него, което живее в големите градове в Русия и би трябвало така да има по-добре развит светоглед, доколко е наясно какво точно се случва в Украина? Според мен е поне това, което гледаме по официални информационен поток, на медиите хората не получават реална информация какво се случва на театъра на бойните действия в Украина. Те искат да живеят демократично и спокойно и се притесняват от това, че очевидно има проблеми с банковите транзакции. Санкциите, колкото и да се твърди, че не действат, този тип санкции за изключване на Русия от Суифта стреснаха обикновените граждани, особено тези, които са добре платени и започнаха някои да емигрират. Очевидно, че обществото не харесва ескалация в тази негативна насока и разделяне на света към момента, но ако сме решили да жертваме ни 10-20 милиона и да направим едно световен ред, като казвам, ние говорим за тези хора, които да са крайни като диктатори в момента. Ако Северна Корея и Русия реши в този аспект да работи, не е проблем. Не само интернет да изключи и всичко. Аз очаквам, ако нещата в Европа не постигнат консенсус, да ни спрат гъста демонстрационно, за кратко. Което не сега е добро решение. Сега по всичко речи, че въобще нямат намерение да го правят. Да, но идеята да минеме пък в рубли. Това е в по-голяма степен в негатив на техния интерес, отколкото на европейския. Аз пак затова казах демонстрационно да минат разплащанията в рубли, т.е. идеята на SWIFT санкциите да отпадне по този начин, очевидно е опит именно да бъде заменена с разплащане в рубли. Германия, Австрия и Полша вече категорично заявиха, че такова нещо няма да допуснат. Проблема е следния. Ние все пак живеем в Европа и като континент имаме изградена инфраструктура да си партнираме с Русия, не да воюваме и трябва да се търси политическо решение на проблема. Защото и комуникациите, ако се прекъснат, това ще бъде все едно изключване на една важна част от Европа излишно. Чисто заради дадено политическо решение. Няма гражданска подкрепа. Това аз днеска попаднах на една статия, че готвят евентуален заместник на президента Путин. Защото очевидно се дискутира темата и в обществото в Русия, че би било лудост да минаме в посока ядрена война и да изключим Русия от света заради мнението на един или друг човек. Това напомня много събитията от Втората световна война и противопоставянето между Сталин и Хитлер. Едва ли това ще се възприеме нормално през 21 век? Казахте, че високоплатени специалисти напускат Русия заради това, че една голяма част от банките, тук е важно да отбележим и това, че все пак не изцяло банковата система на Руската федерация е отрязана от SWIFT, но това го свързвам с казаното от вас в предходната част на предаването, че IT специалисти от Русия напускат страната. Логиката е такава, че това би трябвало да бъдат добре платени специалисти. Всъщност, отголва ли се Русия от гледна точка по този начин на така гаранциите за интернет ресурсите в банковата сфера и в другите сфери? Изобщо сферата на киберсигурността, това са едни от най-търсените по света специалисти и те просто веднага ще си намерят реализация. Не говорим дали ще отидат в Европа, могат да отидат веднага в Обединените арабски емирства, там добре ще им платят. Сигурно в Китай могат.
В Китай едва ли ще ги привлекат с финансово заплащане, но най-общо казано, поне тези аз, които познавам, веднага се местят, където им се дава по-добра заплата и седат на неутрално място, но да, точно това означава, че понеже те са така търсена професия и същевременно значима, лесно ще си намерят реализация. Това означава, че имаме криза в процеса на дигитализация на обществото, породена от друг стресор, а именно войната. Тоест, тук трябва да се търси баланс, за да не върнем войната в 50-те години на миналия век. А именно да ползваме ядреното оръжие, защото да. Не можем да ползваме друго. То всъщност, след като Русия ще се изключва от глобалния интернет, за какво ли ще и бъдат тези IT специалисти? Аз си мисля, че там все пак ще се намерят хора, които да проявят здрав разум и да обяснят, че личните амбиции на един или друг човек не бива да поставят в залог бъдещето на една цяла държава, която трудно успя да преживее перестройката от разпадането на Съветския съюз и вече трябва да върви по нов път. Това би било наистина катастрофално като идея, защото не просто ще спреме интернет като технология, ще променим еволюционните процеси, което звучи безумно в един модерен и здравомислещ свят, който се намираме поне до момента. Би ли могла България като част от Северно-Атлантическия алианс да поиска подкрепа от съюзниците си за гарантиране на своята киберсигурност? Категорично да. За момента ние получаваме подкрепа по отношение на организационните въпроси от Европейския съюз. Тази седмица имаше една идея, стратегик компас, която именно коментира темата. Сега на срещата едва ли предвид използването на нов тип високоточни оръжия в така големи кавички в Украина е приоритетна. Едва ли темата киберсигурност е повече разглеждана освен по отношение на защита на инфраструктурата и комуникациите, но категорично по линия на Алианса може да получим готови решения, които да имплементираме веднага у нас. За целта просто трябва да го направим документално, не е нещо сложно. Цент Минчев, благодаря ви, че тази вечер бяхте гост в студиото на Военния телевизионен канал. Продължаваме да ви каним и за напред. Аз ви благодаря. Хубава вечер ви желая. Уважаеми зрители, така приключва тази вечернощо издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви приятна вечер и приятна събота и неделя с програмата на Военния телевизионен канал.